Доста от вас ми писаха: Георги, къде можем да купим такъв чугунения казан на мангански? Ето ви показвам поръчката Роде. При момчета единия в Пловдив, другия се намира в Бургас. Ето такъв сач чугунения взех аз на себе си. Обичам в такива неща да готвя. Значи, влизате на моя канал в TikTok и там има линк в описание на профила, телеграм канала. Влезте в него и вижте каква цена на такъв казан чугунения. Това е узбекски казан, много хубав. След малко ще запиша едно видео как трябва да се подготвят такива казаните, за да може да се готви в тях. Защото има специална подготовка преди да готвиш в такъв казан. Много хубаво става мисенцето, картофки с мисенцето, много различни неща може да се готви в тях.